Народният представител от Атака Павел Шопов зададе въпрос от трибуната на Народното събрание на министра на вътрешните работи Младен Маринов. Кой е наредил на униформен служител от жандармерията да атакува журналиста от телевизия Алфа Николай Караколев? Припомняме, че инцидентът с репортера на Алфа бе на 5 март тази година. Тогава при опит да зададе въпрос на министра на отбраната Красимир Каракачанов, униформен с надпис «Жандармерия» се изправи срещу него и прегради пътя му. На 5 март тази година, около 11:20 часа, на южния вход на сградата на Народното събрание, народни представители от политическа партия ВМРО са поискали съдействие от старши полицай звено зонално жандармерийско управление София към дирекция жандармерия, главна дирекция национална полиция. Същият е осъществявал физическа охрана на обект Народно събрание. Поисканото съдействие във връзка с констатации на народните представители, че заместник министър-председателят и министър на отбраната е възпрепятстван да се качи в служебния си автомобил. На основание член 37, алинея 1, точка 9 от правилника за устройство и дейност на Министерството на вътрешните работи, служителят на дирекция жандармерия е изпълнил служебните си задължения. При тяхното изпълнение не са използвани физическа сила и помощни средства, като не е допуснато извършване на противоправни действия спрямо всички лица, присъстващи на южния вход на Народното събрание. От отговора на Маринов стана ясно, че именно народните представители от партия ВМРО са поискали служител на жандармерията да възпрепятства работния процес на репортера Николай Караколев, да зададе неудобни за тях въпроси, които да покажат на обществото истината около далаверите на партия ВМРО и техния лидер Красимир Каракачанов. Не съм удовлетворен, господин министър, и то меко казано. Продължава старата практика на МВР да репресира политически дейци, журналисти, стига те да са от Атака. Това в десетилетията, всъщност десетилетия и половина вече, от 15 години, не е за първи път. Това се е случвало непрекъснато. Сидоров на другия вход, на служебния вход, беше блъскан и ритъм от служител на МВР. Вие в случая не назовахте отново името, пак го скрихте. Заявителският материал беше това, всъщност. Вие трябваше да се сезирате. Не знам дали сте изгледали всичко не само по телевизия Алфа, имаше и други телевизии, които го показаха. Най-малко признак на много лош вкус е униформен служител да спира репортер с микрофон в ръка. Поради тази причина ние, България, сме слагани на много задни места по свободата на словото. Защото това, ако изтече и иде до тези репортери без граници и други, на които не съм фен, и ние от Атака сме за това нашите вътрешни въпроси и проблеми да си ги решаваме ние българите, а не да се оплакваме на други. Ще видите каква ще бъде реакцията. Аз даже не съм сигурен, че това няма да се появи при анализа и при съответните класации на случилото се в чужбина, в такива класации. Но не е работа на униформен служител, на български журналист да се меси в работата по този начин, по който ние го видяхме. Това беше фрапантно, нахално. Журналистите си имат свой стил, имат си методи. Може на нас, политиците, много често да не ни харесва това, което правят по отношение на нас. Аз също съм бил предмет или обект на много такива опити за преса, на много такива опити за моето уязвяване. Но считам, че винаги съм запазвал спокойствие. Така е с всички нас от Атака. Никога не сме превишавали правомощи, никога не сме злоупотребявали с качеството, което сме имали. Затова аз не очаквах да бъдете толкова снисходителен към служителя си. Превишихте значително. Да, завършвам, господин председател. Има за тази цел в такива случаи служители на Национална служба за охрана. Те са за това. Те да си свършат работата. Не знам колко души има Каракачанов от тези служители. Благодаря ви, уважаеми. Тяхна работа беше, Шопов, а не вашия служител, когато вие закрилите и отново се опитвате да защитите.